Голямата среща. Идеално. Идеално. Перфект. Екстра. Той стреля и улучва. О, да. Чист късмет. Ако обичате, някои от нас се опитват да работят. Това е за теб. Това е толкова мило. Поредният качествен продукт на компанията. Той стреля и улучва. Защо не се махнете от тук? Да се махнем, струва ми се, че не сме желани. И преди час не бяхте желани. Здравей, Зайо Байо. Липсваш ми. Пускан съм, сър, но сега не е времето за подобни разговори. Трябва веднага да дойдеш в завода. Има спешен случай. Оправяй се сам. Имам среща с Джеса, тя не обича да чака. Запалих се. А, това ли било? Обади се, като стане лошо. Колко лошо. Не, по-скоро беше... Защо не се махнете от тук? Бизи. Бизи. Какво? Татко, престани да правиш така. Не е забавно. Виждал ли си Джес? Не, защо? Искам да я занимаваш, докато аз се разправя с проблема в работата. Не мога, имам планове. Аз мога. Нямам планове. Не. Хайде, синко, помогни ми. И ще те снабдя с нещо специално от каталога на компанията. От страница 49. Точно така. Ужасно шумният самолет нещастие. Съгласен е. Не се тревожи, Луси, имай вяра в Визи. Нямам друг избор. Трябва да ми помогнеш да разсеем гаджето му. За самолет нещастие дадено. Няма да бъде трудно. Няма ли го? Аз се сложих най-острия нос за срещата. Отивам си вкъщи. Не, Тоест, не, Луси няма да се забави. Лушас ми обеща да се забавляваме, а до този момент хич не ми е забавно. Няма проблем. Ще се забавляваме. О, знам какво е това. Това е чук. Не, възглавница. Кола. Това е Не ми го казвай, знам го. Меласа. Сещам се, гофрета. Не ми е забавно. Няма самолет. Няма самолет. След нея. След нея. Добри новини. Мисля, че успях да открия къде е проблема. Ако намерите тази топка, обадете се на Джими. Джими Кул. Трябва да я върнем или ще загубим, знаеш. Обичаш ли филми? Не. Остави на мен. Обичаш ли филми? Питай я дали обича филми.
Гладна съм. Да, яде е второто ми име. Джими яде кул. Какво? Джими яде врата. Трябва да се погрижа за нещо. Не дай да бързаш. Защо не се смееш? Ето как бих звучала, ако глупостите ви ми бяха забавни. Ха-ха-ха! Само аз мога да се смея, Джими. Къде ми е шейка? Извинете, че се забавих. На здраве. Какво има? Имаш нещо на устната. Знам, страхотна брада, т.е. място за забавление. Забавление! Безбрадо забавление! Добре замаза. Искам да си вървя. Не може. Нека поиграем на една игра. Твой ред е! Сега, може ли да тръгвам? Не. Иска да каже още не, защото на сърби му се играе. Искам да се прибера. Сърби! Защо? Сърби? Джес! Бизи? Джими? Не се тревожи за Джес. Джими ще се погрижи. Джими, не я гаделичкай. Кажете на Лушъс, че смятам да изтрия номера му от телефона си. Виновни сте ти и хлапето в пясъчника. Намерих си дъвката. Готови? Все едно. Та-да! Добре, господин Кул. Защо не дадеш на гаджето си подарък? Бизи? Татко, Къде е Джес? Поръчах ти да я разсееш. и ако това не е разсейване, не знам. Изглежда провалих срещата ти. Среща? Разсейваме Джес заради Луси. Той ще ни се отплати с самолет. Така ли? Наистина? Така си и мислех. Няма страшно. Добре де, малко е страшно. Джими Кул, никога няма да получиш този самолет. Ти съсипа срещата ми! Ти унищожи завода ми! Защо се тормози? Да! После аз ще пилотирам. Аз. Самолетът е на татко. Приятели, нека първо спасим Джес. Някой има ли идеи? За начало обърни самолета. Почти успях. Извинете. Пусни я веднага. Размислих Хелуис, после си ти. Надявам се, че си доволен, Джими. Благодаря ти, Луси. Малко ме е яд за самолета и за Джес, но... В общи линии съм доволен. Ти съсипа всичко. Джес? Готова ли си за срещата, кексче? Съжалявам, Лушес. Докато ти беше заед, изникна нещо друго. Мъри ще ме води на кино. Мъри? Чакай! Не! Не се тревожи, татко. Ние ще те забавляваме. Ролите
озвучиха артистите Златина Тасева, Цанко Тасев, Кирил Ивайлов, Александър Воронов. Преводач